Ето. В момента присъстваме на пускането на трофейчето, което хванахме за днес. Ето. Да го покажем за всички приятели на съвременния шарански риболов. Да покажем този див и красив шаран. Прекрасен е. Мислим да го пуснем там, където му е мястото. Ето го. Точно 8 кг е. Преди малко го теглихме. Сега ще го пуснем. Ева по-насам. Айде, моите момиче. Чакай. Ела тук, ма. Браво! Всичко е добре, когато свършва добре. Един успешен риболов. Присъствахме. Много готин риболов. Прекрасен. Ето. Влизаме в момента да се изкупим. Прекрасно. Айде, спирай.